Здравейте, аз съм Маги. Нека видим сонета номер 3 от Уилям Шекспир. Огледай се и образа си млад сгълчи. Зато и че грях на всички прави с това, че после смъртен дубликат не ще от хубостта си да остави. Нима не чака мъжкият ти плуг, която искаш, девственица нива. Или видял си себелюбец друг, тъй в гроба си потомство да зарива? Днес майка ти към майския си ден чрез твоята младост връща се обратно. Ще виждаш ти от бръчки на бръзден в сина си и своето юношество златно. А щом не щеш, умри си единак. И нека споменът за теб да тъне в мрак. Всъщност виждаме, че и в сонета номер 3 се говори за продължаване на потомството, увековечаване на красотата, за обратно на това себелюбието и егоизма. Да поясня две думи, какво означават те. Сгълча означава така да смъмря някой, да го нараня. И всъщност поетът кара младият мъж да се погледне в огледалото и да бъде малко по-себекритичен, а не толкова себевлюбен. Думата плуг означава рало, с което се оре земя, и разбира се, това е метафорична препратка към създаването на деца. В първите два катрена в тази сонета поетът е доста критичен, може би даже и саркастичен към младият мъж. Той в един момент го пита: ти това, което го правиш, това себелюбие, тази разхищителност, от кой си я видял? Дали си видял някой друг егоист като теб да пиле едните си и да не създава потомци? В третия катрен обаче имаме обрат. Там поетът поема по друга линия и тя е именно по-личната. Той сравнява и показва как майката на евентуално на младия мъж гледа самият него и от това се храни душевно и се връща обратно към пролетните си дни, към младостта си. И също така, разбира се, и младият мъж би се чувствал, ако има потомство. Краят на тази сонета не бих казала, че е заключение, по-скоро е нещо даже като заклинание. Може би в случая поета той не се е отказал все още. Със сигурност продължава да се гневи на този абсурд, който вижда пред себе си. И затова може би е толкова силен в израза си, че ако така реши да продължи младият мъж, то нека споменът, нека неговото име да бъде заличено от историята, които, разбира се, са доста силни думи. Това е от мен. За третия ден ще ви очаквам в видео номер 4.